Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Надявам се всички сте добре. За тези от вас, които са нови приятели, аз съм Били и в днешното видео ще ви покажа как организирам два от гардеробите в къщи. И понеже някои от вас ми бяха задавали въпроса как организирам дрехите си, как подреждам гардеробите си, затова реших и да заснема този процес и да кача това видео. Надявам се да ви е интересно и най-вече полезно и да започваме. Първо бих искала да започна с ето този големия гардероб тук в спалнята. Вече съм си приготвила някои неща за чистене и ми се иска да извадя всичко от него, да го подредя и след това да премина към втория гардероб. Ето го и него тук в коридора, като ми се иска, понеже той е с няколко крила, да се захвана само с тези двете, които са с моите дрехи, на моите палта, някои полички, панталони, пуловери, всичко е доста нахвърляно, но е доста по-добре, отколкото другия гардероб, отколкото този. След малко ще ви покажа как изглеждат вътре, много е стряскащо. И в този тук стоят както мои, така и дрехи на Влади. Разпределили сме ги в две половини. Ето тук долу са мои дрехи, тук нагоре са негови. Но всичко е много разбъркано, има много дрехи, които са на опак и трябва да ги обърна, да ги закача по-добре на закачалките. Има мои, които дори са без закачалки, така съм ги сложила, защото няма къде. Просто трябва да се хвана да извадя абсолютно всичко, да прегледам, защото може да има някои стари неща или неща, които не ми стават, не ми харесват вече, не се чувствам комфортно в тях. Да отделя тези дрехи, същото важи и за дрехите на Влади, да ги отделя, за да мога да освободя място на закачалките. Или пък, ако не се освободи място, да отида и да си купя още един комплект закачалки, за да мога да наредя всичко както си трябва. Отдолу има нахвърляни неща също, които част от тях трябва да преместя на друго място, част от тях трябва да закача на закачалки и така. Тук ме чака доста работа. Сега в другата половина, между другото имам нови пантовки. Поръчах си ги от About You и са много меки и удобни. Миналата година тези, които си бях взела от Sensei, те бяха малко по-белички. Взех си ги лятото пак така, за да си нося светли пантовки. Те много бързо се съсипаха и им се напука подметката, опада им пуха, изобщо останах много недоволна. Ги носих, кажи речи, 7 месеца. Малко миналото лято, зимата носих други чехли и малко това лято и вече са за изхвърляне, трагични са. Затова си поръчах. Тези бяха една идея малко по-скъпи, мисля, че тези бяха намалени на 19 лева, но тези изглеждат доста по-стабилни с хубава подметка, така че ето така изглеждат и отвътре. Сега тази страна на гардероба изглежда доста по-зле, отколкото другата, защото тук дрехите трябва да стоят сгънати в тези кутии, които съм купувала от Икеа. Но, както виждате, това не е случая, всичко е нахвърляно вече. Когато купихме и изкупихме гардероба, подредих всичко и от тогава не съм. Вече не знам колко време е минало, но около една година нещата се запазиха подредени и системите работеха много добре. Обаче след това го занемарих този гардероб, защото се занимавахме с други неща в къщи, перални помещения, портманто, столчета и какво ли още не. И те бяха доста по-приоритетни, затова и нямах време просто да обърна внимание на този гардероб. И от един момент нататък всичко започна просто да се хвърля и блъска в тази част. Да, какво ще направя аз сега? Понеже на всички ни се е случва да имаме един ужасно разхвърлен гардероб пред нас и се чудим откъде да започнем, аз ще направя следното. Ще започна рафче по рафче да вадя нещата, но преди това искам да анализирам цялата ситуация. Къде са най-нахвърлени нещата, къде са успели да се запазят подредени, защото ако виждате тук, ето тук в тази кутия ми стоят нещата за фитнес, бюстиета, клинове, тениски и така нататък. Те изглеждат подредени, което означава, че тази система е работила. Въпросът е, че подредбата на някои други кутии не е сработила и аз съм започнала да слагам върху работещите системи и по този начин е станала една голяма каша. Ето тук, например, в тези двете кутии ми стои бельо и чорапи и те бяха много добре организирани, но в един момент започнах да слагам върху тях и те излязоха извън контрол, чорапите скачиха горе вместо са долу и съобщо много се разхвърлиха нещата. Което означава, че тези две системи са работили добре. Онази е работила добре и също така при Влади имаше други, които работеха, но
Трябва да измисля сега вариант как да организирам тези места, които са проблематични, което означава, че работата ми е сведена на половина. И този подход го използвам във всяка една част от вкъщи, независимо каква. Ето този скрин, например, го подредих преди няколко видеа и съм много доволна. Няколко месеца по-късно виждате, че всичко си е както го подредих тогава, изобщо никакви промени не съм правила, което означава, че системата работи и всичко е наред. За мен една система, за да я нарека успешна, означава да се запази поне няколко месеца, в най-добрия случай година. Когато една система се запази около година, за мен това означава успех. Иначе, ако на първия месец се разхвърлят нещата, това означава, че не съм ги наредила както трябва. Сега вадя всичко от първи, втори и трети рафт, понеже това са моите дрехи, и започвам да ги преглеждам, бърша прах и подреждам. I was lost without any direction. Had a line so many times, but I needed attention. No matter what I say, no matter my... Така, всички дрехи вече са извадени. Сега се захващам с бърсането на праха. There's not a part of me that wants to say no. But I have realized I had to let go. Cause something's broken and I'm the reason. It's not that easy knowing you'll do better without me. Without me. Without me. I have tried, yeah, to become better. But I'd lie again if I said it'll last forever. I know I make mistakes, it's just the way I am. That's why you have to know, yeah. There's not a part of me that wants to say no. But I have realized I had to let go. Cause something's broken and I'm the reason. It's not that easy. Така, малко по малко работата се отхвърля. Това, което правя, е преглеждам всички дрехи, сгъвам ги и ги разпределям по категории. Например, тук са ми всички по-дебели дрехи за вкъщи, които нося есен, зима и ранна пролет. Тук са ми всички тениски за вкъщи, пуловер, който трябва да преместя на друго място. Това са ми анцузи за навън, по-летни тънки клинчета, късигащи, полички за вкъщи и така, общо взето, нещата се подреждат, когато ги разпределям по категории. Сега ще се захвана и с тази част. Около 40 минути по-късно вече всичките ми чорапи и бельо са подредени. Много удобно с тези органайзери. По този начин успявам всичко да си наредя вертикално. Не знам дали сте чели или гледали видеа за Мари Кондо. Тя така си изгъва всички неща вертикално и е много удобно, защото първо виждаш абсолютно всичко какво имаш, второ вадиш си това, което ти трябва и почти не ти размества подредбата в шкафчето или в органайзера. Наистина е много удобно. Ако до сега не сте изпробвали този метод за сгъване на дрехи, препоръчвам ви го. Аз така от години си ги сгъвам. Сега, както виждате, някои от кутийките се изпразниха, но тези са много малки и не ми вършат работа за големите дрехи. И аз предполагах, че ще имам недостиг на кутийки, затова си взех, поръчах си от Икеа още един такъв комплект.
който е с малки, средни и големи кутии. Също поръчах и още един такъв бял комплект и един сив за Влади, евентуално ако не ми стигнат, защото смятам да организирам и другите гардероби, в които няма такива органайзери, а пък те са много удобни, затова поръчах де-факто 3 комплекта още, но сега ще отворя само този, за да си донаредя моята част и тук малко да оправя този хаос, защото ако ги оставя тези неща и започна с частта на Влади, просто ще стигна до никъде, ще се изморя и тук ще настане един гигантски хаос, затова първо ще оправя тази част и евентуално утре ще се захвана с рафчето на Влади. Добро утро, днес е нов ден, продължавам с подреждането на гардероба и днес ще се занимавам с дрехите на Влади и тези, които са по закачалките. Ето ги и моите дрехи отдолу наредени по кутии вече, прибрани в гардероба. Много хубаво се наредиха нещата, отвори се много място, както виждате преди всичко беше нахвърлено, а сега съвсем спокойно можеш да си вземеш всичко. Сега ще извадя тези кутии с дрехите на Влади и после се захващам с другото крило с закачалките. Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you, guiding your way, helping you through. And shadows and gloom are all that you see. We'll find a place where we can be free. From the mountain top down to the deepest valley, hear a voice calling you. It's the rising sun shining in the darkest alley. Can't you see you will be free? I have been far, I have been wide, searching for peace, somewhere to hide. Now I am free, open and pure, fearless and babe, I am secure. There is no dark that can't be lit. We'll find a way if we just commit. We are one. There is no them and us. Together we're strong. Together we're free. From the mountain top down to the deepest valley, hear a voice. Добре, малко по-късно вече всичко е наредено. Не знам защо си мисля, че по принцип трябва да става по-бързо, но аз ли му отделям много време, не знам, или просто става бавно да сгъваш дрехи. Но ето вече всичко е наредено. Тук са такива работни чорапи на Влади, шарени чорапи за вкъщи, такива за навън, тениски за трениране, анцузи късигаши за вкъщи, бельо и нагоре са такива неща, които използва по-рядко. Отново отвори се много място и всичко е много удобно за вадене и прибиране. Доволна съм. Сега започвам с другото крило. Ето това тук. Някакъв ужас е. Трябва да извадя всички закачалки и да подреждам. Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky.
all we had was time. Hey, do you remember sneaking it out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright. Beating hearts full of lust, shiny stars over us, just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life. Имам голям напредък, на леглото вече няма никакви дрехи. Тези неща тук трябва да ги изпера. Това са полари, които сме носили зимата. Някои са прани, други не, но не мога да си спомня, затова ще изпера всички отново. Ето така наредих моите дрехи, но само част от тях са тук на закачалки, защото тези велурените черните свършиха, а ми се иска всичките ми дрехи, които са в този гардероб, да са на такива закачалки. Първо са много удобни, защото не се използват такива потничета, по-ефирни дрежки. Второ, са доста по-тънички от тези традиционните пластмасовите и спестяват малко място, мога да сложа повече дрехи. Затова утре ще отида да си купя още един или два такива комплекта, за да мога да наредя и тези останалите дрехи. За сега просто ще ги сложа тук. И ще върна обратно дрехите на Влади, защото няма да имам време да се занимавам и с тях. С тези неща ще се занимаваме утре. Добро утро, приятели! Днес е нов ден. Вчера ходих до Юски и накупих някои неща. Така ще ви ги покажа. Два комплекта с велурени закачалки, 10 в комплект. И също взех 4 такива кошнички в размер 27 на 32 на 20 см, които се отварят и са кошнички без капак от текстил. Мисля в тях да нареждам дрехи. Не съм сигурна дали ще са за този гардероб или за другия в коридора. Ще видя. Може в последствие да се наложи да накупя и още такива, но за сега са само тези. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light... Всички закачалки са прахосмучени вече и правя това, защото понякога като са нови падат едни малки черни власинки от тях. Така като ги мина с прахосмукачката, не остават по дрехите след това. Сега ще подменя тези белите закачалки и се захващам с дрехите на Влади. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. Добре, известно време по-късно, вече всички дрехи са наредени. Доста се поизморих в интерес на истината. И каква е логика следвам, когато подреждам нещата? Започвам от дрехи с дълъг ръкав към тениски, към потници. По същия начин е и при Влади, така че ще има предимно къси ръкави. И от тази по-трудно достъпната страна заради вратичката на гардероба слагам по-официални ризи, които носим по-рядко, при него по същия начин. И така минавам през спортните ризи, по-официални дълги ръкави, по-спортни дълги ръкави, докато стигам до потниците. И по принцип се опитвам нещата да са горе-долу координирани по цветове. Например, първо са черни, сини, после са кафеви, бежови до бели дрехи, като не винаги се получава точно така. Например, при
тениските се получава много добре. Черно, бежово, беличко, след това синьо, бяло, но нали, не от всяка дреха имам абсолютно всички цветове и нюанси, така че горе-долу ги нареждам нещата. При него е малко по-трудно, защото той има доста повече цветове и нюанси от мен, но пак опитах се така да спазвам горе-долу някаква координираност на цветовете от по-тъмни към по-светли. И също при него нареждам нещата по вид. Ето, например, съм започнала от официалния ризи с дълъг ръкав, след това по-спортния ризи с дълъг и къс ръкав, след това тениски с якичка, всички на едно място, след това всички спортни шарени тениски, след това всички спортни абсолютно едноцветни тениски, така за да може когато си отвориш гардероба и търсиш едноцветна тениска, направо се насочваш насам, а не търсиш и всички дрехи. И така, това е моята логика. Мисля, че е добра и работи, но трябва да се поддържа, а не просто като изперем дрежката да я пъхнем някъде. Трябва горе-долу да се съобразяваме къде стои. Иначе на леглото има още неща за оправяне, които не знам какво да правя, но тях ще мисля после. Сега мисля да се захвана с този мой гардероб в коридора. Тук са пуловери, зимни неща, ръкавици, изобщо всичко е много разбъркано. Ще извадя всичко от тук надолу, ще забърша праха и ще го подредя. Нагоре няма да се занимавам с тези якета за сега. I was lost without any direction. Had a line so many times, but I needed attention. No matter what I say, no matter my regrets, things still been said and done. There's not a part of me that wants to say no, but I have realized I had to let go. Cause something's broken and I'm the reason. It's not that easy knowing you'll do better without me, without me, without me. I have tried, oh I have tried, yeah, to become better. But I'd lie again if I said it, it'll last forever. I know I make mistakes, it's just the way I am. That's why you have to know, yeah. There's not a part of me that wants to say no, but I have realized I had to let go. Cause something's broken and I'm the reason. It's not that easy knowing you'll do better without me, without me, without me. Oh, oh, oh. Out of all my mistakes, hurting you is the worst. I admit I was wrong. There's only one thing to do, the last thing I want. Здравейте, днес е нов ден. Вчера добре се подредиха нещата тук в чекмеджетата. Тук са ми къси гащи, поли, такива летни неща и коланите си ги държа в такива турбички, за да ми е по-лесно да не се пръскат, да не се развиват. Отдолу си наредих пак всички дънки и панталони по същия начин, само ги сгънах отново. И пуловерите си ги наредих в тези кутии, обаче се оказва, че две една върху друга не се събират със съвсем малко. Ето този рафт пречи, затова сега мисля да махна рафта, да махна и тази кутия, за да могат да се събират две черни кутии една върху друга. Така, този рафт го преместих тук отгоре, където са възглавниците и тези ще ги наредя върху него. А този гардероб ви показах как го подреждам в ето това видео, ако ви е интересно и не сте го гледали.
Доволна съм как се получи, даже успях да вкарам и зимния юрган тук. С рафчето е много по-удобно, иначе се събираха много по-малко неща. Така се оползотвори добре мястото. Така, нещата отдолу се подредиха в кутиите. Сега искам да си оправя платата и връхните дрехи. На тези рокли не има мястото тук. Искам да уеднаквя закачалките, но за тази цел трябва да подредя и нещата на Влади, защото част от закачалките, които искам да използвам, са при него. Съответно, тези, които са при мен, искам да използвам за неговите палта и изобщо трябва да се захвана и с този гардероб. Макар че изначално не исках да подреждам и тази част, исках само тези крила и онзи в спалнята, но ще подредя и тази част. Добре, но за да подредя тези двата гардероба, трябва да подредя и този тук с тези неща, защото ми трябват тези закачалки за палтата. Изобщо една безкрайна изтощителна ротация на дрехи с гардеробите, но се надявам днес да свърша с всичко това, защото толкова дни вече подреждам, че съм изморена от всичко това. So who am I to really teach you anything? Do I know what's true? True for you. But at least I think there are some nuggets found along the way. That for instance you must learn to wait for night to turn into day, night to turn into day. But if your aim is straight, and if you're willing to wait, you're gonna get there. Wait and see. If you can take some rain, you'll get twice the sun, my friend. You're gonna get there. Wait and see. You'll get there eventually. Don't you try to run away from shadows. They always catch up. Learn to face whatever demons come your way. Don't become a stranger. Якетата и свечерите на Влади са напълно подредени. Сега се захващам с тези дрехи тук. И също така ще подредя и тези двете чекмеджета с дънки, късигащи и други такива неща. За тази цел вчера купихме още от тези органайзери от Юск, понеже много ми харесаха. Купих 4. Сега ще ги отворя и тях. Take some rain. You'll get twice the sun, my friend. You're gonna get there. Wait and see. You'll get there eventually.
тази висока кула от дънки, аз само ги подредих, но тук има дънки, които са скъсани, вероятно ще трябва да се изхвърлят, други може би са малки, трети са работни, изобщо не знам какво се случва. Не знам за вас, но на мен всички мъжки дънки ми изглеждат еднакво. Моите си дрехи ги различавам, обаче мъжките дънки просто ми изглеждат супер еднакво, като изключим някой друг нюанс или черно. Така че ще го питам него, кое за какво е и изобщо дали трябва да ги пазим всичките. Ако не, някои ще се махнат, но за сега просто ги сгънах, за да имаме представа какво има като цяло, защото така нахвърляни в чекмеджето много остават отдолу и изобщо не се вижда какво има като дънки. Няколко часа по-късно вижте за какво става въпрос. Това всичко са неща за изхвърляне. Само някои, например, това дебелото яки на Влади и това трябва да ги прибера, защото останаха отдолу затрупани, но като цяло тези неща са за изхвърляне. Стари дрехи, които съм носила едно време за навън, след това за вкъщи. Някои са над 10 години, например. Тази блузка, това е нощничка, аз си я обожавам, но вижте, тя вече е толкова скъсана от носене. Аз буквално някои дрехите си ги нося до разпаряне. Ето, вижте колко е зле. Но като си я харесвам и съм си я носила години, вече просто няма живот в нея. Уж подреждам гардероби, а пък вижте колко много други неща се появиха. Приветствам ви, ако не правите такива почиствания, да ги правите, защото буквално на нашия дом ще му олекне от всички тези излишни вещи, които се крият. Когато си преглеждаме гардеробите и не само от други такива сектори в къщи, откриваме много ненужни неща, които ни тежат подсъзнателно, дори да си казваме, аз ще го нося някой ден или не ме бърка да ми стои в гардероба. Не, определено ни бъркат тези неща, защото това са излишни тежести. Всяка една вещ ни говори и ти казва, скъсан съм, заши ме, или пък прекалено съм ти малък, много си надебелял, или пък ти казва, много съм скъп, защо даде толкова много пари за мен, като не ме носиш, и така нататък, и така нататък. И вместо вещите да са просто вещи, те се превръщат в едни говорещи създания. Да, звучи малко лудо, но аз вярвам в това нещо, че всяка една вещ, всяко едно нещо ни изпраща послание и това може да е много токсично за нас. Затова от нещата, които нямаме нужда или не ни харесват, или са ни малки, или каквато и да е причината, трябва да се освобождаваме, за да сме спокойни психически и да имаме повече пространство в домовете си. Сега тук в тези два кашона насъбрах всички дрехи, които ви показах в трапезарията, които са за изхвърляне, понеже аз постоянно говоря за изхвърляне, но когато мога, в някои случаи се опитвам да се отървавам по-разумно от тези неща, тези дрехи, да не отиват директно на сметището, ами да им се даде втори живот. И понеже тези са стари, не могат да бъдат дарени на хора, ще ги даря в приют за животни. И моя призив към вас е, ако имате и вие стари хавли, тениски, дънки, ето тук има мъжки дънки, мъжки анцузи, мъжки тениски, мои тениски, всякакви такива неща, с изключение на белето, което се изхвърля директно в коша. Всички тези неща можем да ги изперем и да ги изпратим в приют за животни. Аз конкретно до сега съм изпращала на Краси, ето тук на екрана ще оставя снимчица. Изпращала съм всякакви неща, хавли, чаршафи, каквото се сетите. В момента ще изпращам дори мъжки шапки с козирка и зимна шапка, защото мъжете, които й помагат с кучетата, конете, с всички животинки, които се гледат там, имат нужда от дрехи, с които да работят. Затова изпращам и такива неща. Но като цяло повечето тениски и такива работи ще бъдат използвани за животинките, да им се постила или пък ако нещо ги къпят, да ги подсушават, не знам за какво им трябват, но със сигурност имат нужда от всякакъв такъв текстил. Сутринта четох дори, че сега Краси събира средства, за да може да завърши външната ограда на приюта на животинките и явно ще минава някаква проверка и бързичко трябва да се съберат средства, така че ако някой има възможност
много ще съм благодарна да помогнете. Не е задължително да се дарява сума, може просто да споделите поста. Това също много помага на Краси и тя винаги призовава хората да споделят. Не е задължително винаги да можете да се отзовете и да дарите нещо, но когато имате такава възможност, това също е от голяма помощ за тях. Затова единственото, което ви моля, нали, ако изпращате колетите, да са за ваша сметка, да не е за сметка на Краси, защото горката наистина няма никакви средства. И тя не е сама, разбира се, има много други такива приюти, които имат нужда от средства, постоянна грижа. Но да, правим малкото, което можем. Дори 2 такива кашончета могат да бъдат от полза, така че мисля, че нищо не ни коства и да, отново много съм благодарна, ако някой се отзове и помогне с каквото може. Добро утро! Вече съм напълно готова с подреждането на всички гардероби. Остават ми само някои довършителни неща, които сега ще направя набързо. Искам да забърша страните на гардероба и също така да забърша огледалото, защото не знам дали си личи, но има отпечатъци, има пръсти по него. Също, ето тук, където е мръсно, тук реално като купихме гардероба имаше предпазно фолио. Явно е останало тиксо или лепило по него и с времето се е натрупала мръсотийка. Ето тук нагоре явно сме успели да го долепим по-добре, но тук надолу не сме. Затова ще го мина с лъкочистител и се надявам да се махне. Също така направих и малко промени по леглото в декорацията. Смених жълтите декоративни възглавници, които бях сложила пролетта, с тези по-летни такива. Както виждате, те са бежови, имат реснички, малко в бохо стил. Също сложих и това одеялце с тези фискюлчета, много е готино. И изобщо исках цветовете да са синьо, бяло и бежово, така да ми напомня на плаж, на пясък, на синьо море, синьо небе. И мисля, че се получи добре, без никакви тежки кувертюри. Исках така да си го оставя на бяло чаршафче, да е леко, ефирно някакси да се усеща и като цяло минималистично, не исках да е претрупано. Мисля, че се получи добре. Също така след малко ще забърша и страните и вратичките на този гардероб, защото и него не съм го бърсала от известно време насам. И също така открих още неща за изхвърляне. Просто всеки ден откривам нови скрити неща. Трябва да отида и да ги изхвърля, защото това са празни кутии, някакви стиропори, торбички. Такива разделители ползвах в една от квартирите си за чекмеджета. Бяха много добре. Той всъщност беше един голям разделител или по-скоро 2 или 3 такива дълги ленти, които аз раздробих според това как трябваше да си организирам чекмеджето и по принцип така се изглобява и става много готино и удобно, но в момента няма къде да го използвам и от една година насам се чудя да го хвърлям ли, да не го ли хвърлям, трябва ли ми изобщо и само го въртя от стая в стая с надежда да го използвам и не го използвам, затова най-накрая реших просто да го изхвърля. Ако ми трябва в бъдеще, ще си купя ново, но мисля, че няма да имам нужда да прибягвам до него, понеже имам други органайзери, които използвам сега. А пък и не е чак толкова стабилно, то е готино, но някакси е малко клатещо се. Така че да, това се освобождавам от него. Сега забърсвам набързо и ще ви покажа една компилация от преди и след резултати. Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you. Долу също имаше много дрехи, освободи се мястото, напълно празно е. Моите дрехи, неговите. Find a place where we can be free. From the mountain top down to the deepest valley, hear a voice calling you. It's the rising sun shining in the darkest valley.
Влади много хубаво се наредиха дънките, изхвърлихме доста чифтове, намалихме ги до 6 и също така му сложих черния и синия панталон. И така, това беше всичко за днес от мен. Надявам се видеото ви е харесало и много ще се радвам, ако ви послужи като вдъхновение да подредите някоя част от вашия дом. Ще съм благодарна да му дадете палец нагоре и също така да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате следващите видеа. Бъдете здрави, пожелавам ви прекрасен ден, живоят и много любов и до следващото ми видео. Чао!